Здравейте от мотомагазин Мартин Мото. Днес ще ви представя един страхотен модел мотоботи, а именно Модека Комани. Сработени от телешка кожа, комбинация с стил. Отвътре ботите разполагат с водоустойчива мембрана, която ще гарантира, че при преминаване през локи и средно силни валежи краката ви ще останат сухи. Отвън в предната част и задната част ботите разполагат протектори. В областта на ябълката също имаме защита. Отдолу шина, която пази от странично сплескване. Велкро лента, която ще осигури перфектно фиксиране към крака и глезена, което е важно от гледна точка на безопасност. Подметка, която не се плъзга, т.е. ще ви осигури стабилност както докато шофирате, така и докато държите мотора при спряло положение. Това са едни перфектни обувки за градско каране, също така подходящи и за кратки междуградски пътувания с разстояние 200-300 км. В заключение може да се каже, че съотношение цена-качество тези боти превъзхождат много други модели.